Здрасти, брат! Ще дам абсолютно всичко от себе си да не бъда политически в днешния клип, колкото и да е трудно. Личното ми мнение за протестите може да проследите на моя Facebook и на моя Instagram профил тук. Идеята на клипа е друга. Забелязал съм, че много малко хора от артистичните среди и публичното пространство решават да изкажат своето мнение гласно по наболели въпроси. Няма какво да се лъжим, повечето инфлуенсъри не са много наясно за това какво значи общество, общност, политика, протест. Те са над нещата и малко действат като чорбаджии по време на априлското въстание. Тихичко. Нисичко. Дори да видят нещо нередно, ако, така да го кажем дебилно, една вафличка е на един бизнесмен от една партия, а друга вафличка е на друг бизнесмен от друга партия, нашите скъпи приятели трябва да могат да ядат две вафлички в следващия си спонсориран клип, без да са засегнали никого. В българския YouTube може да видиш всичко. Чаленджи, пранкове, ядене на синя храна за 24 часа и в това няма абсолютно нищо лошо, защото основата на YouTube винаги е била развлечение. Но, когато обаче това е единственото нещо, което правиш и произвеждаш за своята аудитория, пропускаш да казваш доста важни неща, които много по-лесно биха били разбрани от теб, отколкото от родител. Но разбира се, че не много по-важно от изграждането на критична маса, това е на 10 годишните да им тече лигата от кеф, докато ти им се звериш на зелен екран. Аз съм убеден, че хората, които ме следят, не са безразлични за нашата страна и за събитията в нея. Не им е все тази. И на тези, на които им е безразлично кой е главен прокурор, кой е на власт или колко корумпиран бил еди кой си, сега ще обясня защо е важно да ни пука и защо когато нещата загрубеят, ние трябва да сме едно. Днес ще си говорим за гражданското общество. Сега ще ви нарисувам точно два примера, за да разберете кое е и кое не е гражданско общество. Така виждам нещата аз. Първият пример може да се обърка за гражданско общество, но не е. Кадрите са на BTV. Кои сте вие и защо сте вие? Ние сме от името на целия музикален бизнес в България, както и на от името на нощните клубове. 4 месеца не работихме, това са 150 000 души, които стоят без работа. Първо, преди да бъда нападнат от бармани и сервитьори, аз бях също барман преди броени месеци. Дори да бях още барман, аз нямаше да се идентифицирам с тях и нямаше те да говорят от мое име. Това, което виждаме тук, е умело замаскиране на лични комерциални интереси под предлог, че всички страдат. Ама те мислят и за другите 150 000 в бранша. Ако беше така, щяхме да видим и някой сервитьор или бармана, не да са 9 души от 150 хиляди. Има други асоциации, които отговарят специално за заведенията и клубовете. Това беше първо. Второ, протестите са свързани с нещо абсолютно различно. Те нямат общо с липсата на хонорари в поп-фолка. Това е все едно аз да отида на гей парад в Мюнхен и да кажа, че съм там за повишаване на заплатите на актьорите в Плевенския театър. Много, ние сме най-потърпевши. Изключително... Ето, снимате колко много колеги има от поп-фолк жанра, от хип-хоп жанра. Каквото принася затварянето на нощите клубове за справянето с коронавируса. Само това. И тук Диона е абсолютно права. Именно защото в чалготеката вирус няма и управляващите, след като вече бяха обръщали палачинката 10 пъти, така изненадващо само ден след протеста на Галинчо и компания за демокрация и за свободи, дискотеките отново бяха отворени. Защото вирусът се разпространява само и единствено на протест. Чалготеките изграждат имунитет. Пий водка, слушай поп-фолк и бъди безразличен. Короната по овцете не ходи. Не, аз искам да попитам толкова ли много хората не ги интересува за певците и за артистите и за... Втора дама, която е безпогрешно права, бред. Айко статка е. Може би обаче, ако уважаемата дама свирише на арфа или беше художничка в Националната академия, тогава ще да разбере отлично какво е държавата да бъде абдикирала от изкуството. Нейният случай е малко по-различен от това. Това ние сме отчаяни, ние просто... Дионка вече ми се сърди за нещо, което аз дори не съм изричал за нея, така че няма какво да губя. Дионка, извинявай, аз съм си такъв. Ето сега ще ви покажа за мен как изглежда отчаянието. Искам да ви попитам на вашето семейство какво ще кажете, къде сте били, къде сте защитавали хората, които вас ви унижават и нас ви унижават. Спалете униформите и палете от нас. Аз съм бил от тази система. Обаче съм видял, че тези хора се подиграват както с вас, така и с нас. Ние не сме дошли да воюваме с полицията. Направи го! Имаш и сърце! Имаш и сърце! Направи го! Полицая щеше да се разреве, бе. Ето това е отчаяние, мили мои. Аз видях отчаяние в очите и на двамата.
Вашето не е. Не искам да задълбавам и да разпознавам марки по дрехите на тези отчаяни и опряни до стената клетници. Нека да не бъркаме нещата обаче и да не сме вулгарни спрямо хората, които са наистина от нужда и непримиримост на площада. Това ние сме отчаяни, ние просто ние искаме чрез вас вече да ни чуят, който и да ни управлява, да е жив и здрав всеки, който ни управлява. Чакаме просто да ни пусне да работим, да си храним децата. Ето тук е разходничето, приятели, и мястото, където ние можем лесно да различим липсата на критичност и отсъствието на гражданско общество. Личният интерес е поставен на пиедестал, независимо от политическата ситуация в страната. Сиреч дамата е абсолютно окей, ако ние имаме за премиер Луна, Слави Клашера или Фред Флинстоун, стига да може тя после да му пее на ушенци. Предлагам да вървим към модерния свят, а не към деградация, защото като гледам на там плана да е тук не искам да влизам в препирни с госпожица Емануела, защото дамата има мелодични песни, но все си мисля, че някакси модернизацията на една страна няма общо с отварянето на нейните клубове. Нито деградацията има общо с тяхното затваряне. Той така здравният министър, като си сменя мнението през 3 дни, точно това си е мислил. Отварям клубовете, затварям клубовете. Модерен съм, ей сега не съм модерен. Пак ще съм модерен. Няма да съм модерен вече. Ставам модерен. Ей, сега ще стана пак модерен. Не, вече няма да съм модерен. Намирам за абсолютно унизително поведението на хора, които заработват няколко месечни български заплати за една вечер и да излизат на протест единствено и само за своите лични интереси. А е, пичове, вашите заплати са заработени заради хората около вас, бе. Абе, малко така се трогнете от техните проблеми, бе. На протестите са главно ваши потребители, млади хора. Тук се обирам и ако някой иска да чуе повече какво мисля за протестите, нека да ме последва в социал. Мрежи. Няма толкова много администрация, всичко е по електронен път. Цял свят се бори с това, че в крайна сметка не трябва да изтича дървата, за да работи с хартия. Ние в България все още има администрация и работим само с хартия. Браво! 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 За това е протестът! Без хартия в администрацията! Браво! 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 Искаме природа, не искаме хартия в нощни клубове! Искаме природа, не искаме хартия в нощни клубове! Забелязвате ли обаче, че всички мълчат за салфетките? Салфетки по електронен път? Нещо май? А? Не става? Дори самия премиер в момента каза, че има телефон с 8800, който е дори не е смартфон, нали? Трябва много да отиме да обясним модерните неща. Кой ще се опита да обясни на тази дама, че няма никакво значение за просперитета на една държава, какъв модел телефон има премиера? Ей, сега Емануел ще ме покани да снимам в нейния клип друг път! Искаме да работим, благодарим ви, бичи. Музиката не е вирус! Музиката не е вирус! Благодарим ви много! Да, чалга, музиката не е вирус и даже някой път е танцувална. Чалга, културата обаче е най-големият вирус, благодарение на вас. Но за това друг път. Така виждам нещата аз. Аре, стига с глупостите, отделих ви достатъчно време да ви покажа какво не е гражданско общество. Ето сега ще видите какво е едно такова. Всичко започва от момента, в който български граждани се опитват да достигнат до територията на плаж Росенец, южно от Бургас, което е публична собственост, така че те не би трябвало да имат проблеми. Сиреч може да ходи всеки там. По суша, достъпът до плажа е ограничен от Националната служба за охрана от години, нищо, че е абсолютно в правото на всеки българин да отиде там. Затова тримата български граждани правят морски десант с гумена лодка. Един от тях е взел българския трибагринг да покаже, че това все още е България, независимо, че неколкократно на всички е било отказвано през годините да стъпят там. Как да ви го се обясня? Прокотидете в общината, проверете. Не може да влизате след бариерата. Тази бариера кой е сложил? Аз съм е сложил. Кой си вие? Какво ви интересува? Качеството на какво ни спирате? Качеството на какъв? Виждате в частен имот. Това е път. Виждате ли бариера? Има ли? Аз бариера мога да сложа навсякъде. Добре. А кой охранява пътя? Тук. Ето, частна охрана. Частна охрана. Какво охранявате? Пътя охранявате. Да. Не е частна охрана да охранява пътя. Освен пътя? Освен пътя и бариерата. Вече всички знаете историята нататък. Гражданинът бива избутан, знамето бива захвърлено и всичко това е наблюдавано наживо във Фейсбук от стотици хиляди българи. Наистина скандално. Каквото да се е случило там, хващаш и хвърляш знамето. Това има неща, които са абсолютно недопустими. Абсолютно недопустими. Само искам да вмета, че България няма пленен флаг в цялата си военна история, а през 2020 година това се случи.
от българин. Как се развиват събитията нататък също знаете. Събитие във Фейсбук, масово ходене на охраняем плащ. Хиляди българи решават да отидат и да показват на този човек, че не може така да си заграбва българска земя и да си я ползва сам. За хората, които са безразлични или не им е ясно, ще го обясня с по-лесни термини. Отивам аз на попа в София, опъвам една ограда и пускам заповед да ме пазят всички клонове на държавата. Ако някой иска да си направи среща на попа, аз не го пускам. Няма да е яко, нали? Полицаи започват да плашат, понеже политическа партия е решила да си прави събиране точно тогава и точно там нещата могат да станат много страшни. Как пък тази друга партия реши точно тогава да изпраска там един митинг? Съответно всички започват да плашат, че ще стане страшно, ще хвърчат глави, ще стане меле. Пращат цялата полиция и жандармерия на района да не пуска българите да достигнат до собствената си територия, независимо, че това е оповестено ден по-рано и забележете, изрично не им е отказано. Най-естествената реакция на хората, разбира се, е да натиснат малко, за да покажат, че не може да се гаврят така с тях. Блокадата е сурова. И ни пускат на плажа, който е... би трябвало всеки да има свободен достъп до него. Какво става от другата страна, приятели? Нищо не подозиращите симпатизанти на партията, които и идея си нямат за какво иде реч, биват насъсквани от Сюлейман Безумни. Всички отиваме натам. Айде, момчета! Към площадката! Да нападат полицията. Айде. Да запазим органите. Всички! Я работата не е само агресията. Да ходим от тази, като да помагаме и на органите на реда. Как ще им помагате? Господин Карадая, как ще помагате на органите на реда? За спазване на закона. Как ще... Какво означава това, като закарате всички хора там? Как ще помагате на органите на реда с струпването на толкова хора? Не можете доведете до сблъсъци. Господин Карадая, можете да виждате сблъсъци по този начин. Оставете ние да се вършим работа. Ако не сте виждали как се разиграва етническа карта, ето ви пример. Ето ви расизъм. Ето ви насъскване на нищо не подозиращ електорат. Търчете! Тамо са раите! Йордите тръгват с викове сърдити! Абсолютно без видима причина Сюлейман Безумни повлича хората напред. Сюлейман Безумни не търси провокация в никакъв случай. Не, тук не е моментът, в който ви показвам патаклама. Тук е моментът, в който ви показвам гражданско общество. Полицията дава възможност да стигнат на хората до плажа по обходен път, нещо, което можеше да се направи веднага, без да се насъскват двата етноса, точно като две кучета през една ограда. И какво става, когато българите достигат до плажа? Насилие, етнически конфликт. Хората започват да си говорят, да си правят снимки и да пеят химна. Кой те застрашава свободата? И преди да сте казали, че едва ли не само българите пеят, вижте хората на моста. Те също пеят и даже накрая пляскат на химна. Случката на плажа в Росенец не може просто да мине метър. Не може просто така да се подмине. Аз лично за първи път така видях как започна да се формира едно истинско българско гражданско общество. Вместо да се сбият до преди малко насъскани, хората се събраха и пяха химна и скандираха, че така повече не може. А тези, които отричат и казват, че това е театър, имат изгода ние да сме разделени и те да ни владеят по-лесно. И наистина вярвам, че идва ново време. Вярвам, че процесите са необратими и всички започваме да се събуждаме. Вярвам, че идва време, в което българин, турчин, хомосексуалист, ММА боец, ютубър и чалгаджия застават редом един до друг. Време, в което на всеки българин ще му кипва и ще е нетърпим, когато се окупира българска земя и се отнемат свободи. Време, в което и музикалните ни изпълнители ще загърбят личните си интереси в името на общите. Ще дойде момент, в който реплики като тази... Издържат от това нещо. Явно само някакви хора си ги правят тези работи и те си скарват пари, всички ни другите си.
само си мекат някакви роби. Реплики като тази ще бъдат изречени не срещу сънародници, които работят, а срещу политиците, които 30 години правят така ние да живеем като стадо. Няма да говоря за протестите, само ще ви споделя една снимка, за да видите как изглежда площада след тях. Ето затова казвам, че идва ново време. И ми пука на пъпа, ако някой каже, че това е политически клип, защото той просто не е. И както каза един голям, вече покоен българин, Кристиан Таков, ежедневното борене на злото изглежда уморително, само ако не се свикне с мисълта, че то е било от край време и ще е завинаги. Случката на плажа в Росенец беше само началото, ние пишем продължението. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Мерси.